and cheers for the princess. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! God save the queen. Официален глашатай в пищен костюм обяви появата на принцесата на бял свят пред вратата на болницата. Майката и бебето са добре, а раждането е протекло без осложнения. В изявлението на двореца се посочва, че кралското семейство е известено за раждането и много се радва на новината. Плътно до Кейт по време на раждането е бил принц Уилям, а сред първите поздравления до младото кралско семейство е било това на британския премиер Дейвид Камерън. Абсолютно щастлив съм за тях. Това е изключително вълнуващо. Те са чудесна двойка, любящо семейство и брилянтни родители. Цялата страна стискаше палци всичко да бъде добре и сега сме щастливи. Родителите все още държат в напрежение целия свят за името на принцесата, но като най-вероятни се сочат имената Алис, Елизабет, Шарлот или Виктория. Първото дете на младата кралска двойка, принц Джордж, се роди през 2013 година. Новороденото е на четвърто място в линията за наследяване на британския трон. Начело е престолонаследникът принц Чарлз, бащата на принц Уилям. Втори е самият принц Уилям, а трети неговият първороден син Джордж. Новината за раждането беше посрещната с викове пред болницата, където запалени привърженици на монархията лагеруват от дни. Появата на новата принцеса предизвика бурни реакции не само в Великобритания, но и в целия свят. Международни медии отбелязват, че в Великобритания не се е раждала толкова високопоставена принцеса, откакто кралица Елизабет II роди второто си дете, принцеса Ана, през 1950 година.